Новия похват на тролчетата е да ме разпитват защо толкова често говоря за геополитика, за външната политика, защо толкова често коментирам Русия или най-вече ме питат защо коментирам САЩ. Един глупак беше написал какво ме интересува Тръмп, да си гледаме тук нашата купичка. Да, е само, че от нашата купичка, за съжаление, нищо не зависи. Всичко зависи от купичката на Тръмп, от купичката на САЩ. От тяхната купичка зависи в купичките на другите държави колко храна ще има, каква ще е тя, ще има ли допълнително дажба и така нататък и така нататък. Това не означава, разбира се, че не трябва да се интересуваме от вътрешните си проблеми, затова и много от видеята ми са за вътрешните проблеми на България. Естествено, че трябва да се интересуваме от това. Въпросът е, че ако ние цъфтим и прецъфтяваме и просперираме, а около нас всичко е във войни и в хаос, няма много да издържиме в тази ситуация. Хаосът ще ни застигне много бързо. А ако навън, около нас всичко е добре, има шанс дори и ние да сме на дъното, все пак да изплуваме. Затова трябва да се оглеждаме и затова човек трябва да гледа малко по-надалече. Сега по принцип троловете са доста елементарни хора, неолибералите са доста елементарни хора. Надали се интересуват от литература, знам, че не се интересуват, те книги не четат, те много от тях дори не знаят какво е това книга. Но специално, поне кино знам, че гледат такива елементарни филмчета, романтични комедийки, американски, ползави холивудски филмчета, но евентуално, ако някой от тях реши да се поинтересува от българско кино, има една много така лека, приятна българска комедия с великия Георги Парцалев, която се казва "Два диоптера далекогледство". И там той казва, че човек става далекоглед с възрастта, защото почва да вижда по-надалече. Нормално е България като 1300 годишна държава вече да има много диоптри далекогледство и да вижда много надалече, а се получава обратното. Една древна държава като България, която е създала Русия, която е създала Украйна, чиято най-невъзпитана дъщеря е Македония, която управлява, може да се каже, целия Балкански полуостров, че и отвъд това, отвъд него, днес, за съжаление, трябва да се съобразява с държава като САЩ, но държава като САЩ се оказва, че вижда много по-надалече от България. За Русия е ясно, тя си е империя през всички тези години, когато Америка още не е съществувала като държава, САЩ не са съществували като държава. Затова е нормално да имаме малко по-далече да виждаме, за да може да си решаваме проблемите по-отрано. Затова следващия път, като решите да ми задавате някакви малумни въпроси, уважаеми тролчета, поне се фокусирайте върху нещо, което да има някаква логика,